Здравейте, всички моите фенове, всички моите гости. Знам ли за какво ли тук съм да съм в тази къща, без децата ми? Без нищо взимаха ми децата. От мен аз се грижих за децата, всички хората знаят, че аз децата ми се грижих. Там пена аз взимах за децата ми. На кой дрехи ще пенеме? А тези дърва взимах за децата ми, с кой ще го говорим, че знаят за децата ми са. Тази къща е специална за децата ми, го направих, за да може да има децата ми всичко да има. Мъчих се, да са хубави децата ми, мъчих се. Всичко направих за децата ми. Цяла Европа знае за децата ми, че съм го направил това за децата ми. А тази къща, мъчих се да правя всичко за децата ми. Моите хора, моите фенове, аз обичам моите децата до живот. Аз без децата ми не мога да знаете, всички ти казвам.